Ето един красив автомобил, ефтин за поддръжка. Ford Focus 2006 година с на Peugeot мотор 1.6 HDI, 90 конски сили, малкия данък, икономичен, ефтин за поддръжка и напълно обслужен. В момента автомобилчето работи, няма пушене, няма димене. С зимни гуми на джанта. Има и още един комплект гуми, чисто нови, летни, с оригиналните джанти. С гражданска отговорност, преглед. Евро 3 стандартно дават. Винетка има, ето го и вътре. Ела стъкла. Мултиволан. Ето го салончето. Няма да е скъсано. Няма да е намачкано. Оригиналният салон. Ето ги педалите. Оригиналните педали. Няма някакви интервенции. Ето го и тук салончето. Няма изпокъсано, изпомачкано и така нататък. Продава се без кошчето за деца. Ето го багажник. Голям багажник. Максимална скорост 180. Повече не трябва, навсякъде 140 се дига. Сега ще ви покажа. Ето как работи мотора. Няма чекове, няма такива неща на 234 000 км. AUX система с климатиче. Работи климатика на 1000%. Ето го AUX, където съм го извел. Колата е в много добро състояние. Сега ще ви покажа сервизната книжка. Ето и сервизната книжка. До последно водена. Сменени са 4 диска, накладки, амортисьори предни, всичките тампони отпреде по мотора, ето го воланчето, филтри, масла, ангренаж, гарнитурите, горе които са уплътнителните на мотора, първитата, че всичките прокапват там и няма как да не се сменят. Тампона на мотора, той е 400 лева, сменен е. Маркуча е сменен. Взе думи, който го вземе, просто ще кара. Няма да прави, а ще кара. Не случайно, затова е на тия пари този автомобил. Няма ръжда, няма такива неща. Няма удари по колата. Виждате, моторчето мърка. Няма грижите, няма при тях нещо омасляване или нещо такова. Абсолютно сухо, чисто.